Пържолата ти цвърчи, ама става суха като гума. 3 трика и си в играта. Слушай внимателно. Трик номер 1. Извади пържолата 30 минути преди да я сготвиш и я подсуши с кухненска хартия. Не веднъж, няколко пъти да се увериш, че е суха. Трик номер 2. Тиганът трябва да е на макс. Не просто топа, а да почне леко да пуши. Чугуненият тиган е чудесен за приготвянето на пържоли. Държи жега и не се панира през студено месо. Трик номер 3. Забрави за зехтина. Зехтина ще изгори. Използвай олио. Олиото има по-висока точка на горене. А маслото? Маслото само за финал. Добавяш го на края на готвенето, за да може да придаде хубав аромат. Хареса ли ти? Това е само началото. Очаквай видео номер 2 с още 2 трика, които ще вдигнат левела ти на готвене на пържоли. Затова не го отлагай. Абонирай се за канала. Ако си истински фен на пържолите, влез на пържоли.eu за брутални рецепти и тайни, свързани с пържолите. А ти какво правиш, за да стане перфектната коричка? Сподели с мен долу в коментарите. Ще прочита всеки един. Обещавам.